Здравейте на всички вебоксери. И може би ютубъри. Така. След като писах на Small 655 за томбулата, за аватар или за банер, той не ми отговори. Писах и на Cookie ефекта, който беше самата резерва, който също не ми отговори. Пред вас мисля, че го писах. Да. Дръпках неговият профил. Значи... Записа се още едно момче, Minecraft BG, въпреки че казах край на записването, но сега ще теглим отново томбулата и са станали 8 записали се. Съжалявам, обаче май те ще се напълнят клиповете, остава и друг да не ми отговори. 2. И печели 1, 2. И тук с мен е Краш. Здравейте! Това момче му на скайпът на Creeperman. Помислих си, че пишеше Краш и ще да се изпусна. Добре, на това момче вече мога да му отговоря по скайп, защото сталкваме с него от време на време. Така че честито на победителят, който е Creeperman. Нека му видим профилът. Трябва поне един клип да има качен. И да видим. И има 5 качени клипа. Няма лично описание, има 5 абонамента. Нека видим дали се е абонирал за мен, примерно. И да, той се е абонирал за мен, както виждате, ето тук. И на Player 21 се е абонирал. Клиповете, така. Така както и да е. Честито на печелившият Creeperman, който се сложил снимка. Можете да му посетите профилът. Той ще се избере дали ще има банер или аватар. Краш, кажи нещо. Да, в момента, ако му покажеш това, нищо няма да видиш. Добре, стига са мести, молата. Нищо не правя в момента. Да, окей, добре, както и да е. Обикновено VBOX се гличва. Както виждате, има 4 клипа. А в действителност му пише, че има 5 клипа. Ето. Не са ли 6? Както и да е, той е офлайн, но ще се свържа с него днес. Благодаря, че гледахте това видео. И да. Какво още да кажа? Всичко? Започваме нова поредица вече. Стига, само съм тумболизирал и съм показвал и съм играл CS с Lag. Започваме на аз Player 7, може би и Crash. Започваме... Да. Само да получа значката Cool, за да ги качвам... Окей. Да, стига стои окей. За да ги качвам в YouTube и да ги прекачвам в VBOX. Това според мен ще е доста добра идея. Опа. Както и да е. Направих една пръстотия току-що. За което я ще съжалявам. Няма как. И да, направихме първи епизод. Трябва да получа значката Cool, за да го прекача в VBOX. След като бъде качен в YouTube и ако все още нямам значката Cool, ще има линк долу в описание. Да. И това беше от мен. Аз бях Ръката Долна и чао! И пак поздравления на печелившия Creeperman.